За съседите му той е бил обикновен бизнесмен, управлявал строителна фирма през деня и се занимавал с празнуване на детски рождени дни, като клоун под наем през свободното си време. Той живеел и извършвал зловещите си постъпки в Норуд парк, предградие на Чикаго, близо до летище О'Хеър. Мнозина хора, които го познавали, казвали, че го харесвали и те нямали понятие за тайнственият му живот, който той водил. Често използвал своята строителна фирма, за да примамва жертвите си, които се надявали да получат добра работа и развитие за напред. Други били отвличани, а някои дори започнали сексуални срещи с него, които без да знаят, щели да се превърнат в кошмарен последен опит. Ако не сте разбрали за кого говоря, именно за Пого, клоунът убиец, който е отнел живота на 33 души през 70-те години. Ако искате да продължавам с тези видеа, момчета и момичета, пръснете лайк бутона и изгледайте клипа до край, за да разберат, че са ви интересни тези видеа. А сега нека продължаваме. Всички жертви на Гейси били мъже и момчета, които били на различна възраст. Джон Уейн Гейси, един от най-известните серийни убийци в историята на САЩ. Уби 33 души между 1972 и 1978 година. Обикновено Гейси мами жертвите си, правейки ги физически уязвими по два начина. Първо заключвал сам ръцете си, след което по чудо избягвал оковите и насърчавал жертвите си да опитат сами. Но след като ги заключвал зад гърба им, разкривал, че има ключове. Той обикновено задушавал жертвите си, използвайки верига от трикове с въже около техните вратове. Вече през 1975 година Гейси бил под наблюдение на властите, след като няколко младежи от района казали, че го виждат да кръстосва улиците, като преследва хората. През март 1977 година мъж на име Джеф Ритеннал заяви, че Гейси му предложил марихуана и след като Ритеннал се намирал в колата, Гейси го приспал и го отвлякал. Ритеннал бил освободен след сексуален тормоз от страна на Гейси, но полицията не реагирала адекватно и оставила Пого на свобода. Следващото съмнение в Гейси настана на 15 декември, когато след следене Гейси бил арестуван поради разпространение на марихуана на служители на бензиностанция. Този арест бил направен, за да го предпазят от самоубийство. Докато властите чакали нова заповед за претърсване, през същия ден властите научили, че Гейси признал пред адвоката си Сам Моран, че бил съдя, жури и палач на много-много хора. Следващия ден, след като получили информация за изповедта на Гейси, го охранявали, докато стигне до адвоката си. Като стигнал там, той провел дълъг разговор с адвоката си. По време на този разговор Гейси признал, че има скрити трупове под пода на гаража си. След серия от разследвания на 21 декември, те го отвеждат в офиса, където Гейси признава за убийствата си и показва на властите място, където погребал телата. Обаче тъй като мястото било изчерпано, той завел полицаите при останалите 4 трупа, които били до моста на река Des Plaines. Гейси официално е обвинен на 8 януари 1979 година за 7 убийства и други престъпления. На 10 януари той се оправдава като невинен, като каза, че всички доказателства за него били фалшиви. По-късно на 23 април 1979 година той бива обвинен в още 26 убийства, което повдига броя на жертвите му на 33. Къщата е съборена на 10 април 1979 година. Той прекарва следващите 13 години, чакащ на смъртна присъда в Менард, поправителен център в Илинойс, Кейси. Смъртната присъда е изпълнена през 10 май 1994 година. Той почина в 12:58 часа сутринта. И сега да си вземем поука, че не всички приятелско настроени хора са добри хора. Това е примерен случай, който е съвсем реален. Някои са чисто зло, а други народни трикове. Така че клонът Пого с неговият голям бизнес и други занимания, като го погледнеш отстрани, не изглежда така, както е в действителност. Как такъв човек може да стане убиец и то масов убиец, без да го хванат толкова много време, на мен не ми е ясно. Така че напишете долу в коментарите и вие какво мислите и дали още съществуват такива хора. А сега, момчета и момичета, абонирайте се за канала с камбанка, пръснете лайк бутона, не забравяйте да проверите пиннатия коментар, защото така ще ми подкрепите супер много за още бъдещи видеа. А сега, момчета и момичета, чуваме се в следващия клип.